На нов шадраван вече се наслаждават жителите и гости на казанлъшкото село Розово. Той се намира в градинката в центъра на населеното място, където се събират както малки, така и големи розовци. Това е поредната добра инициатива на кмета Венцислав Колев, подкрепена от жители на населеното място и от община Казанлък. Като кмет още от началото ми беше една от мечтите да направя шадраван за селото, да мога да му се радват всички. И тази моя идея и тази моя мечта подкрепиха и уважиха жители от селото, и както и от други села, кмета на общината, госпожа Галина Стоянова, хората, които финансираха основно проекта ми, да имаме шадраван в селото, се казват Краси Райкова и Юси Мимишев, които живеят в чужбина, но въпреки това намират желание да помагат и явно харесват своето родно място и нямат проблеми да помагат, за което съм изключително благодарен. Искам да благодаря също и на моите приятели, които никога не ме оставят по време на такива проекти. Миналата година направихме поливна система на целия парк, което си лечи в момента, защото преди да има поливна система, всичко беше в пръс и нямаше такава тривари. И сега изглежда много по-добре. Идеята ми е, че винаги съм бил подкрепен от моите приятели. За поливната система и за шадравана също много ми помогна Стеф Кобобев, който се крие там. Но той никога също не ме е предал и винаги ми е помагал.